И здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Куцеберг и днес, както видите, съм в LiveBot сервера. Съжалявам, че няколко дни, близо седмица или няколко дни, не знам, не съм снимал, но защото Mobile ми бъгна, няма значение. Днес ще играм Survival Games, не по... Така, влизаме. Версията ми е 15.0. Ето ми го скина. Колко време става? Няма да разбере. Хора, ще се върнем, когато играта са. И така, хора, върнахме се, почваме след 2-1. Почнахме. Някой ме запили това. Добре. Сега да не обидам за видеото, тъй като и YouTube паси промиране. Аз ще ме покрива. Просто като няма оръжие. Една малка пръчка. Апито ще го има в описанието. Това за златен и дървен меч. И там има чест. И той вече има някакъв пас. Това ще го издебна. Ама не знам къде се влезе това. О, мага, къде е? Фак. Както казах, сервера ще го има в описанието. Да, падна. Да, тя има 100 меча, омага. Аз съм мъртв. О, бих я. Ох. Добре. Се скача така, за да може да не ме видят. Той го издебна добре. О, не мога да лама там, затова ще се скрия в ъгъл. Добре. Да, някой има ли торта? О, мус направя ран меч. Майнкрафт. Майнкрафт Pocket Edition спря. Омага. Хора, ще се върнем, когато почнем игра. И така, хора, върнахме се и ето ни на следващата игра, тъй като Майнкрафта ме свърли. Така, да играем следващата игра. Добре, хора, ще се върнем, когато и тази игра започне. И така, хора, върнахме се и започнахме играта. И това се регистрирах. Без да исках. Си пише, исках да се регистрирам. Добре.
ще ги убием растениците. Сигурно някой ме е кикнал. Но не 100% ще се тим. Направих кюкинг с приомага. Златна каска първо. Чест. Кожни. Ще става с кожните неща. Сега ще го има в описанието. Я не ми клякай. Аз като те ги разцепи по-бързо. Добре. Всичко съм непобеден. И 100% вярвам, че ще спечеля. Мага! Защо тук има въобще паяли? В момента ми изчезна, добре, че ми изчезна. Иначе този сервер е много лагъв. Да се скача нагоре. Тук има олияни, мага. О, майстърчето. Майко, на 1,5 го убих. Трябва да скрием надолу. Тук няма ли нещо за презаре? Добре, но. Омага, защо? Новата версия е супер скучна. Ако успея да го убия. Популяра сме. И често вечер е. Опа, он е би плюс. Неговото на диаманта на брат вас има марен меч. Той сега ако ме издепне в гръб. Между другото аз ги издевам в гръб, омага. Ма те са тим! Той има лък! Това не е честно!
Еми хора, това ще е епизода. Надявам се да ви хареса клипа. Аз това беше Майнкрафт и